Здравейте отново. Продължаваме нашия разговор с Руми за мрежовия маркетинг. Здрасти отново. Окей, може ли пак за тези от нас, които искат да си преговорят, защо? Какво е нашето защо при избора на мрежови маркетинг? Ами, обобщено, накратко, нашето защо могат да бъдат няколко неща. Някои хора просто търсят компанията на другите хора, защото те искат да общуват с повече, да им е по-интересен живот, да общуват с повече хора. Компания, забавление и разнообразие. Точно така. Друг човек може да бъде привлечен от това, че самата компания предлага екскурзии, обучения, семинари, пътешествия, които много от хората, повечето хора обичат да пътуват и да се забавляват. Тоест, това е част от мечтания ми за живот. Или когато съм успешен, аз бих правил това. Точно така. Също така, хората биват привлечени и от здравословните продукти, защото масово в мултилевел маркетингите се предлагат неща, които са за здравето на човека или помагат по някакъв начин. Здраве и красота, така е. Може да бъде здраве, красота, може да бъде нещо, което е иновативно в иновативна технология, примерно в кухненските уреди или нещо, което всъщност се предлага по-голяма. Той пак може да бъде свързано с здравето. Да, просто по-ефективно, по-иновативно и така нататък. Това е свързано всъщност с помагането на хората, с помагането на това хората да имат по-лесен, по-красив живот, по-здравословен, по-добър живот. Това са хора, които искат да помагат на другите хора. Тоест, ако ние обичаме или мислим за доброто на другите, ако обичаме да помагаме на другите... Ние можем да сме привлечени от продукта, който е всъщност някакъв много добър за самите хора. Също така, много от хората са привлечени от възможността за правене на пасивен доход. Това какво ще да рече? Това означава, че най-малкото, ако не са някакви големи суми, най-малкото може да се осигурите нещо като допълнителна пенсия, да го наречем. Тоест, едни доходи, които да си текат паралелно на останалите ви... Например, ти си имаш заплата доходи, или си имаш в апартамент под найем, обаче си имаш и от мрежата, примерно. Точно така. Някакви доходи. Някакви допълнителни, които всъщност те не спират и които в момента, в който, примерно, хората се пенсионират, могат да се продължат да си ги изземат тия пари. Окей. Тоест не се очаква, нали, те да са активни. Добре. Също така, някои хора са привлечени от възможността да правим големи пари. Това също не е изключено. Даже сме чували неограничени доходи. Неограничени доходи, точно така. Това, естествено, са малка група от хората, защото не всички хора искат най-големите доходи в живота си, но има и такива хора, които са много амбициозни и които тук им се предоставя възможността да влезат в така наречения айдър бизнес, т.е. да направят нещо много грандиозно в собствения си живот. Тоест, говорим за експансия, за голямо разширение и за ускорение. Точно така. И това са хора, които започват от нулата. Тук не се изисква висше образование или изобщо някакво образование да имаш. Искат се минимални пари за вход обикновено, т.е. нещо, което да закупиш стартов пакет. Обикновено се започва с това, което е някакъв пакет за лична употреба, с който всъщност ти ползваш продукта, с който ти се запознаваш отблизо с качествата на самия продукт, след което вече почваш работата по мрежата. Окей. И всъщност, колкото повече развиваш мрежата, в бързина и широчина, в дълбочина, казват също... Всъщност, тук се учиш в движение, така да се каже. Колкото развивайки мрежата, ти се запознаваш и с продукта в по-големи детайли, развиваш и себе си, развиваш и хората си, учиш се на нови неща. Тоест, това аз много често го сравнявам като едно задочно висше образование, в което обаче ти не плащаш такси, а по-скоро на теб ти плащат през това време. Тоест, докато ти се учиш, може да се забавляваш и да изкарваш и пари. Точно така. Супер. И при това нещо, което ние знаем, които сме учили класическото си образование, тук ти си в реалния живот.
А не си просто на скамейка да слушаш абстракции. Точно така. Хубавото също тук е, че ти се учиш от успелите вече хора, т.е. от хората от практиката. И то в същото поприще. Да. Т.е. това е едно училище на живота, така да го наречем. Супер, супер. Благодарим ти за това обобщение. Добре, повечето хора си мислят, че мултилевел бизнесите, ако въобще имат някаква представа, са свързани с витамини, с хранителни добавки, с шампанчета. Какво всъщност продаваме? Какво е това, което е обекта на мултилевел? Ами, самите продукти са такива, да. Има много здравословни продукти, има продукти за красота, има продукти, които използват нови технологии, иновации, неща, които не сте чували до момента. Изобретения имаш предвид, изобретения, предмети. Точно така. Технологии. Самия мултилевел позволява това, че вие пазарувате директно от компанията или от завода. Това позволява продукт да стане по-достъпен, т.е. високо, много високо качествени стоки да се продават на достъпни цени за хората. Тук малко се отклоних от въпроса. Но нищо, така не че става въпрос за конкурентни продукти на ниска цена. Точно така. Доколкото знаем, вече има туроператорски пакети, които се продават на мултилевел принцип, видеоуслуги дори, информационни услуги, уебсайтове знаем в момента. Да, така е, да. Тази да. Ниша расте. Нища расте. Практически абсолютно всякакъв продукт може да бъде обект на този начин на разпространение. Просто мултилевела заменя в много голяма степен и стандартната реклама, защото ние сме преситени от рекламни съобщения, от реклами по телевизията и сме по-склонни да се доверим на препоръката на наш близък, на наш на човек, който познаваме. Тоест лични препоръки, така решените. Лични референции. На личните препоръки. На база на това, че човека го е ползвал и резултата, и удоволствието, което той е изпитал. Супер. Така че, всъщност, на това естествено естествена потребност на човека да препоръчва, всъщност се базира целият бизнес. Окей, супер. Тоест ние може да използваме тази потребност в себе си и в другия. Точно, за да имаме някакъв вид изгода. Точно така. Това е застъпено като основно, основния начин на разпространение на в мултилевел.